Марина Станимирова е на 19 години и завършва випуск 2021 в дуална форма на обучение с практика в Lidl България. Обича да плува и да тренира във фитнеса. Споделя, че се е записала в програмата, защото е нещо ново и интересно. Казва, че най-ценните умения, които е развила през времето на своето дуално обучение, са търпеливостта и комуникацията с клиенти, а от ментора си се е научила на постоянство и такт. Lidl България – твоят вход към успешна кариера и възможност за любима работа.